Стоп, стоп, стоп! Хубав спроу, хубав спроу! Не го остави да те затисне! Взети 2 точки за тейкдауна! Да не минава, да не минава, да не минава. Юлка, не го остави да ти взима гръб. Имаш време, водите 2-0. Работи да върнеш точките. Да не вкарва Куки, да не вкарва Куки. Да не вкарва, да не вкарва. Пази Куките, изтръсквай го. Да не вкарва. И внимай да не бърка рязко за гърба. За сега си добре. Трябва да го махнеш оттам. Къса и хвата. Добре, дръж отгоре. Стой отгоре. Работи да минеш гарда. Водите 2-0. Юлка, работи да върнеш точките. С хубав контрол, хубав контрол. Имаш 4 минути и половина, вземи точки, върни точките. Стай го събарай. Можеш да го събориш, Лука. Можеш, 2-0 те води. Изморене можеш да го събориш. Можеш. Имаш 4 минути, предостатъчно време. Не го остави за последния момент. Юлка, внимай, хвата, разваляй му хвата и се махай оттам. Разваляй хвата и се махай оттам. Не, не така. Три минути точно, Юлка. Имаш да върнеш 2 точки. Така, давай, давай. Дай, той се остисква. Давай, Юлка. Работи, ако виждаш, че друго не става, връщай халфгард. И оттам работи за свип. Дай, Юлка, трябва да върнеш точките. Добре. Ти си, той е изморен. Можеш. Имаш 2 точки за връщане. Можеш, изморене. Давай.
Давай, Юлка, разбалансирай го. Добре, взимаш го. Ако не, като се изправи веднага пак. Хубав спроу. Очимата. Взимаш го. Хубава. Изправи се. Няма точки за това. Имаш минута и половина, Юлка. Трябва да върнеш 2 точки. Дай, ровай го. Ставай отгоре. Вземи точки. Добре. 2 равни сте. Имаш 1 минута да вземеш точки, за да го поведеш. В момента сте 2 равни. Можеш. Внимавай да не влиза. Стой концентриран. Концентриран. 2 равни сте. Има 30 секунди. Да. Ще влиза. Стой концентриран. Събарай го. Така. Давай, събарай го. Можеш, Юлка. Можеш. Да не минава на гърба. Стой така. 10 секунди. Няма нищо там. Няма да тупаш. Стой. Време. Браво, момчета. Юлка. До точка е. Ниско седиш. Събараш го и си ти. Стой ниско. Юлка, стой ниско. Точка и си шампион, Юли. Взимаш го, твое. Валерка, ще измисли къде я седиш. Валери нарочно го прави да ходи при мен. Можеш, Юли. Хубав спроу. Дай! Давай! Можеш! По-свеси! Твое! Той е много изморен. 1 точка и биеш. Да, Юли, това е твоята игра. Давай!
Можеш, изморене. Давай, изморене. Можеш, само стой ниско. Стой ниско, точно така. Дай, Юли, ставай и го събаре! Браво, добър опит! Дай пак така, ще стане! Можеш да го събориш, Юли, можеш! Можеш, изморене! Хубав спроу! Да, така! Оп, стой! Добре, виж, че можеш! Юлка, можеш! Дай, Юлка, събарай го! Остани ти отгоре! Събарай! Браво, бе! Браво, бе! Браво! Поздравете се, момче! Браво, Юлка!